Добре ти хора, аз съм Benifios и днес ще, понеже е петък, реших да си запазя паковете и наградите, защото има Roll to the Final. Има нови карачки, надявам се пак например Рашфорд. Кой ли не иска. През миналата седмица завършихме гол 2, имахме 17 победи, бяхме 17-2, направихме 3 поредни и след което имах още 8 мача или там колко бяха, да, 8 мача, то просто не ги играх. Тъй като интернетът им беше зле и честно не иска да си късам нервите, защото знаех, че 20-ката ще е направено, няма да има шанс за 23 пък и ми се играх всичките мачове. Така, прия пик да видим какво мога да ни се падне. Иха, Жервиньо, Габриел, Кристиан Тео, извинявам се, Кристиан Тео. В принцип, съм феншот е от Барселона едно време, юноша, но Жервиньо, пак 3-3, Жервиньо ще е по-метро, тъй като ще ни трябва за Icon Swap, който ще излезе мисля, че края на този месец. Следващия плеер пик, Фоланд, лесно, и Влоет, ако не се лъжа. Ще вземе Фоланд. Страшно пикла, но и без това съвица няма ще по-очакваме. Така, имаме 12 пак, направи сме си маркето, имаме 215 кана. Некви пакла. Ай, започваме от тук. Като цяло не се кой знае какво паковете, тъй като свършихме, ако не се лъжа, втори ранг в дивизия 1, тъй като, пак казвахме, проблеми с интернета. А това е Белгия. Не, Вертонгият. Смислиш, че ще е другия. Добре. Няма проблем. Тади Чунфая. Добре. Ай, това джумбо. Ще успеем ли да изкарваме нещо от него? Не. Няма да изкараме нищо от него. Може да се превключи директно на конзолата. Ако сме настинали. Че дай готово Рашфорд, дай трейл, не, нищо няма да има тук. Не освен борда, дай се чувствам. Той е един борда в порто, лепа. Да. Тук не струва абсолютно нищо. Така, трупвам се пак карти, които ни трябват. Нямам абсолютно никакви очаквания да ви кажа. Не че не съм вадил локалки от още по-гадни пакове, но да, на него има са. Окей. Бра. Нищо отново. Също с борта, да. Но този е страхоща. Няма как да минем без него. Дънфис, окей. Нещо. Rare Gold. Пак това е изключително мразата опак. Почти мисля, само един път съм ванил нещо от това. Като мисля, че беше Бензема, некато ни хвам. Това беше пригни. Отново борче. Саули е това. А, колко е, извинявай. 8-5 борт, окей. Даже мисля, че е трейдъл. Така че. Ей, Габриел, Жизус. Вау. Струва ли още нещо? Жизус. Сега ще го видим. Жизус. Да, какво не струва и 20к, моля. Не съм гледал цените.
Нещото пълно заради пустта на... Вау, на мен отдейт на прайс рейндж. Но 22500 добре. Ще го проладем, защото така ли че играеш с други играчи. И сега имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, трейдър мега пага. Два от които са трейдъл. Така че се надяваме да извадим нещо. Не. Отново бурн, да е смисъл. А това е информ. Боже господи. Вижте какъв информ вадиме. Ако си от трейдъл направо, тако и късе имам брато. На трейдъл. О, Ернандес. Коман, добре. Жалко. Щяхме за едни 10к. Локаут. О, не. Моля те, моля. Кво си? О, Давид Дехея. Хе-хей, браво е. Шампионска лига само, че тронно ме. Помисли, че ще бъде Roll to the Final. Еми. Окей. Ако се трейдал, ще продадем и те. Не. Тук има Блатенгове. Да. И прилично, нали? Казал до момента. Добре, ни следващите. Не. Само борт мисля, че... Да. Йодегар. Много скипен. Много хънтър, добре, нека си има. Опа, трябва да те върна. Искаме локаут. Вече взехме един ден, смисъл да хема беше малък. Не, отново борче поне. Бразилия. Себе. Арсенал. О, информа да ви туиш. Браво. Ааа, на Габриел. Дали е трейдабъл? Виж, че и този е на трейдабъл. Вътре мога все пак да има нещо. Ей, Гарет Бел. Ех, на трейдабъл си да ева. Добре. Гарет Бел, Ибрата, Хундето, Гринвуд, прилично, и Шалов, че не. Този някъде, да. Добре. И това са трейдъл пакетите, според мен. Нарво да извадим и локалт от тях. Не мога да продадем нещо. Не, но отново е борт, ако не се лъжа. Квадрадо? Не, о, Фалкао. Не, Муриел. Запата. Муриел. Айде, изложихме се тук много. Романьоли. Right to white. Боже господи. Талисчета, шалчета, позишени. Мре. Последният пак. Уууа. Айде обче. Дай ми едно Мбапе или Кристиан Роналдо. Не. Дори и борт не е толкова бъс. Али експрес Роналдо крива. Няма ни се кара с поговора, е бе.
цяло не изпадна нищо. Така че... сме недоволни. Имаше някои добри попадения, но ниски. Искаме нещо по-високо. Добре, това беше от мене за тази седмица. Надявам се нека да ми е добре и да мога да игра по-добре от Кент Лига. И се опитам да ударим първи си елит за тази година. По-точно тази FIFA, защото тази година ударих вече това си елит. И така. Благодаря ви, че гледахте. Ударете на палче нагоре. И така. До нови срещи.